Хриси, борихте се много сериозно, докарахте мача до продължение. Ти получи пето лично решение, предполагам, съжаляваш, че не беше на терен последните 5 минути. Ами, съжалявам, да, но ние още в редовното време имахме разлика, направихме 7 точки, много бързо допуснахме да свалят разликата. И ако бяхме задържали поне още една-две минути, мисля, че можеше да спечели мача в редовното време. В продълженията вече се видя, че отбора на Левски изпълняваше само наказателни удари. Просто гледаха да решат мача така, че да не натрупаме разлика или да не можем да спечелим. Но въпреки всичко, поздравям отбора на Левски. Ние ще се бориме задължително да победим в Плевен и да се реши кой от двата отбора продължи в трети мач. Как си обясняваш така значително по-добрата игра на Плевен в края на сезона? Започнахте по-слабо, сега в края много силни мачове. Ние от началото на сезона се опитваме така, да играем един стил, който нали, да радваме публиката най-вече. Опитваме се да играем по-бързо на контратака. Имаме добри изпълнители за стрелба от зоната за 3 точки. И се видя, че от началото на първенството до сяфите отбора така върви във възходяща линия. Може би съжаляваш, че няма да има още няколко седмици, може би, за да натрупате още по-добра форма и евентуално да поднесете някаква изненада. Вие всъщност не сте се предали. Да, не сме се предали. Не, аз съжалявам повече заради това, че допуснахме в течение на първенството няколко загуби, които се оказаха решаващи в закласирането ни преди плейофите. Може да бъдем поне с още едно място напред, което да ни даде възможност да играем с отбор, който е така равностоен на нашия. Въпреки че играхме стойностно и добре срещу Левски, те са значително по-добри отбор, въпреки че сега те не са във форма и сега няма да им прави изводи, но ако играят така, нищо добро не ги чака, ако искат да играят финал. Пореден много силен сезон за теб, колко още можеш да играеш на това ниво? Не знам, пречи ли нещо? Не, разбира се. Ами, не знам, докато се чувствам здрав, поне смятам, че съм полезен на отбора и не смятам да се отказвам все още.